Обява за продажба на къща в Индонезия се превърна в интернет хит, след като собственичката й обяви нетрадиционна екстра към жилището – ръката си. Освен с къща, евентуалният купувач има възможността да се здобие и с булка. Къща с две спални, паркомясто и езерце. На пръв поглед най-обикновена обява за продажба на имот на индонезийския остров Джава. Обявената цена е 75 000 долара. Но ако се зачетете по-сериозно, в края ще установите, че има една доста необичайна екстра. Собственичката на имота предлага на купувача и самата себе си, като бъдеща съпруга. В интернет се появиха коментари, че жената е доста предприемчива, имайки предвид, че ако купувачът се ожени за нея, тя ще бъде съсобственик на имота. Вместо да привлече бъдещи женихи, за сега тя успява да привлече единствено журналисти. А това е дамата, която предлага ръката си заедно с къщата. 40-годишната вдовица Уина Лия има две деца и е собственик на салон за красота. Среща се със свой приятел, агент на недвижими имоти. Разказала му, че иска да продаде къщата, но в процеса на продажба да си намери съпруг. Лия е мислила, че агентът ще сподели информацията само на тесен кръг от хора. За момента само един заинтересован е направил оглед на къщата. Но дали освен оферта за покупка, Лия ще получи и годежен пръстен, за сега не е ясно.